Кирил Домовчиев не скри, че не предпочита съдбата да размине на полуфинална фаза неговия тим и сините от София. Нашата публика, нашите фенове на Лудогорец, на мен лично много ни харесва да играем с Левски. Независимо, че нали, някой път те са ни побеждавали, някой път ние сме ги побеждавали, но това е... Това са мачове с емоция, това са мачове с публика, пълнат и тяхната каса, и нашата каса. Наставникът на шампионите Георги Дременджиев не изрази предпочитание за следващия съперник, но не скри задоволството си от добрата игра на тима. За мен най-важно е играта, не толкова резултата. Ние преди това имахме ситуации, в които не можеше да ги вкараме, но сега на този мач специално се материализираха всичките ситуации, които бяха така създадени. И за това резултата е и такъв. Старши тренерът на Литекс Красимир Балъков обясни тежкото поражение с психологически срив на отбора му. Днеска моите футболисти не издържаха така на емоцията. Излягаха от равновесие емоционално. Това оказа едно огромно значение за развоя на матча.